почваме видеото. Това е най-сексапилното видео, което съм виждала сериозно. Йоу! Викам там дали споделяме някъде. Добре, не мога да снимам сериозно. Прекалено е. Прекалено е. Показвам. Не бе, Значи има още колко? 5 парченца. Значи още около 15 минути. Иначе изясвам сам сигурно 700 грама. Да, 2 След като килограма. изпих Той 500 бие с- литра вента. Вента. Даже се върна. Опа, изпуснахме го. Май не ставаш нещо вече. Между другото няма и салфетка. Имаш пикче спокойно. Да продължавам ли снимам? Това маратон ли? Поне 10 минути. Едно клипче няма ли 10 минути? Искам моркова. Не мога фана. Можеш. Гледам тебе. Чай Давай. първо това пия. Моркова, бързо. Бързо. Чакай да глътна, бе. Ей, пошегълташ. Бързо. Ако не друг, поне никакви контрола няма да Имаш на носа. доближи. Знам. То да беше само на носа. Я погледни я сам. Сексапилно писано. Чай моркова ли искаш? Не, Чакай, не че е снимах. трудно. Чакай, върни го. Това е трудно. И давай. Да не ми нарича. Не виждам. Само първо слушам. Опа, няма го вече. Браво. Ето това е. Ево, Още 3 снимай. 3. Имаш 3 секунди. Що? Защо така казах? О, бе. Едно. Само ти дам. Колко човека ме гледат? Трябва да се видиш в момента. Колко човек те гледа ли? Никой не си интересен, съжалявам. Няма да нека там отвън. Той ме гледам. Тук имаш още някаква газ. Ще виждам, ще виждам. Сигурен си? Но... Аз те виждам. Не, лъжам. Телефон те виждам, аз съм. Не, такова се. Не. Казвам се. Ще не масвам телефона. Ще ме убиеш после. Много ми ще те гледа с ужас. Съжалявам. Аре, но Следно. давай, и после само... Не, чакай. Първо зеленчуците. Здравей, това беше. Здравей, това беше. Йоу. Това е на нас. Какво е? На нас. Какво е? Кой? Кога? Кому сте? Точно в рейсите. Дами и господа, съжалявам, но вече няма нищо. Не. Само и тук остана съвсем малко. И Много вече го трябва. няма. Не, още има. Има зеленчуци. Давай, бързо зеленчуците. След 3, Чакай сега, но супер. 2, 1. Къде се пия? Но... Сега! Аре да Какво малко сега? вчето, виж колко. Виж как те гледа. Аре, какво е това? Аз те съм пили. Какво е това? Ананас. Не, това вече... Ананас. Айде, взяш ананас. Това е карфил. Това е карфил. Едно пано изчезват обаче. Трябваше снимка преди и след. Трябваше. Свършиха ли? О, да. Аз същото. Аз. Ай, си пия. Добре, значи това беше. Стоите погледнем. Чакай си ме след. Искам да се пила физиономия.